Всеки втори пита за адреса на офиса. Намираме се във Валдов, в Манхайм. Малко по-напред е Бюргердинста. От Бюргердинста продължихме малко нагоре по улицата и стигнахме до първата спирка, която е най-наблизо, Хаус Валдхоф. Продължаваме напред. Стигнахме и до кръстовището, където ще видим табелата на Реве, Алди, ДМ. И точно тук отпреди във входа влизаме. След като сме видяли тази табела и тази сграда, сме на правилното място. Просто продължаваме напред. За всички, които пристигат с коли, нека да се огледат за тази метална табела. И тук така има паркоместа, на които може да паркирате безплатно. Ето така са обозначени местата. Ако паркирате на другите, е възможно да ви направят глоба. И продължаваме нагоре. Ето, че пристигнахме до сграда номер 372. Има табела, която пише Abex. Малко преди нея е входа на офиса. Ето го и самия вход. Отиваме към него. И се запътваме към асансьора. Там ще се качим на втория етаж. Ето го асансьора. Влизаме. Отискаме на втория етаж. Зарейте. След като излезем от асансьора, се запътваме наляво и отваряме вратата. След като влезем вътре, отиваме на втората врата или номер 16 и тук е моето бюро.